продължаваме с категория сделка на годината, а победителят в нея е Пощенска банка. Аплодисменти! Пощенска банка повече от 30 години развива ясна стратегическа визия за бъдещето и за устойчивия растеж на своя бизнес. През 2023 година банката придоби българския клон на BNP Paribas лични финанси, което е поредната стъпка в тази посока. Комбинираният талант на двата екипа идва с заявката за нова Beyond Banking концепция, предоставяща повече стойност и ползи за клиентите. След придобиването, Пощенска банка реализира изключително успешна кампания по трансформиране и налагане на пазара на новия бранд PB лични финанси, който получи летящ старт благодарение на своя изключителен посланник, най-успешният български тенисист Григор Димитров. Уникалното присъствие и качества на Димитров го превръщат в перфектния символ на успеха, което напълно отговаря на ключовото послание на кампанията «Финанси за шампиони». Каним при нас Илияна Стефанова, тя не е от Пощенска банка, наш колега, но тя ще приеме наградата и ще им я връчи. А следващата категория е HR на годината. Така, малко снимки. Снимки, разбира се. Да видим кой е победител в